Здравейте, приятели! Край Китен има много стари борови гори, но тук намерихме по-ниски борчета. Сега е времето да се събират борови връхчета, дъръги докато са крехки, през месец май. Ако намеря и борови шишарки, и тях прибавям към отварата, която ще направя, защото днес съм решила да ви покажа как правя мед или сироп от борови връхчета. Тук мирише на борова смола, много е приятно. Започвам да събирам. Винаги оставяме по 30% като старо правило за природата, за възпроизводство на билките. В случая боровите връхчета. Приятели, боровите връхчета, които събрахме, са 1,5 кг. Сега ще ги почистя и ще ги измия добре. Ще ги сложа в тенджерата и ще ги залея с 3 литра чиста вода. По възможност изворна или ако е от чешмата, да е престояла 1-2 часа заради съдържанието на хлор в нея. Ще ги варя на бавен огън и когато заврят, ще ги варя докато омекнат, около 30-40 минути. Ще ги оставя в тенджерата цяла нощ, и утре продължаваме. Приятели, вчера боровите връхчета ги залях с 4 литра вода, защото 3 не стигнаха. Включих котлона на ниска степен и бавно загрявах, докато водата заври. Вряха 30 минути. После изключих котлона и ги оставих да пренощуват. Днес ги прецедих през 2 цетки и се получи 3,5 литра отвара. Прибавих 3,5 кг захар. 1:1 отвара към захар. Разбърках добре с дървената лъжица, докато се разтвори захарта. После измих 3 лимона. Най-напред ги мия с сол, после с сода. Нарязах ги на кръгчета, почистих ги от семките и ги сложих в сиропа. Сега оставям тенджерата без капак на бавен огън, за да се изпарява водата и да се сгъсти сиропа. През няколко минути отпенвам с дървената лъжица, защото много пяна се събира на повърхността. Приятели, преди доста години от Сандански купих боров мед. Така пишеше на етикета върху капачката. После разбрах, че това е гъст сироп от борови връхчета. И започнах да правя всяка година. Боровият мед се прави лесно, вкусен е, има аромат на борова гора и е много полезен за нашето здраве. Боровите връхчета съдържат витамини и биоактивни вещества, етерични масла, фитонциди, танини. Използват се в народната и традиционната медицина за профилактика и лечение на някои заболявания. При проблеми с дихателната система, за облегчаване на кашлицата, при настинки. Към чая ние добавяме по 1-2 чайни лъжички от този боров мед. Действа противовъзпалително, подсилва имунната система. При хронична умора някои го използват, при проблеми с храносмилателната система, при запек. Прилагат се като гъргара, чай, инхалации, бани. При рани по кожата, универсални са боровите връхчета. Приятели, моето желание е видеята ми да са ви максимално полезни. Затова ще ви кажа за какво още използвам боровите връхчета. Тези борови връхчета ще начупя по-ситно и ще ги изсуша за чай и инхалации. А тези също ще начупя на по-ситно и ще ги редя в по-голям буркан.
Поставям малко борови връхчета на дъното и заливам с пчелен мед. Отново борови връхчета и отново пчелен мед, докато свършат боровите връхчета. Така престояват до есента, може и до зимата. Предсеждам и пчелният мед наистина има вкус на боров мед. Бурканчетата и капачките са измити много добре с топла вода и са подсушени. Сиропът вече се сгъсти с консистенция на мед и сега го пробвам в бяла чиника, за да си личи по-добре дали е готов. Ето как се разтича. Готов е. Ще изключа котлона, ще отпеня за последен път и като поистине малко меда, ще напълня бурканчетата, ще сложа по едно резенче лимон, ще ги затворим и ще ги варим. Опитайте, приятели, ще успеете да го направите като мен. Ще сте доволни и горди от успеха си, ще се хвалите и ще подарявате на вашите близки и приятели. Приятели, абонирайте се за моя канал, споделяйте видеята ми, за да сме полезни на повече хора. Да ви е сладко и до скоро!